Предполагам, снимаме за всички фенове на луксозното Parfums de Marly. И за вас, които ме познават добре, знаят, че давам по 20 лева Duolingo на година, така че сме на ти с френски език. Моите любими аромати и от тях научих аз от TikTok. Така го бендваш, разкажеш, пише малко на Сицилия. Нещо, което не мога да произнеса. Ветивер. Пише го отзад, между другото. Latte Concert Beauty. Прочетете съставките. Искаме Galway, цитрус, пипер, айрис и разбира се мускус. Всички парфюми без мускус не ми пробутвай. Също така разбрах, че това било бестселъра. Няма да видим бестселъра, се казва... Никой не може да ти помогне. Пишете в коментарите как се произносят тия парфюми, защото Duolingo стига само до някъде. Cet parfum е très magnifique. Тествайки цялата колекция на Parfum de Marly, това, което ми прави впечатление е този оранжев цвет. Другото много интересно, разбира се, след бестселъра с канелката, според мен е този, който е топ подарък. Не е ефтин подарък, ама в крайна сметка, ако може да ти го подарят, значи... Тя пак ще го измисля. Речи без това снимах. Толкова беше.